Здравейте! Днес искам да ви покажа как се добавят отметки в лентата с отметките. Ако се чудите къде се намира тази лента в браузъра Mozilla, сега ще ви покажа. Виждате ли тук, като цъкнете с десния бутон на мишката, излиза едно парящо меню. Цъквате и тук и лентата с отметките се скрива отново и тя се показва. Това са отметките. Не, това са моите отметки на моя браузър. Във вашия браузър и във вашия компютър би трябвало да изглежда по друг начин. Това са най-посещаваните от мен сайтове, последни новини, така и така. Сега, как се добавят тези отметки? Най-лесният начин, който аз се сещам и който аз правя, е имаме те примерно отворени на няколко прозореца, чакайте да отворим, така, да имаме три подпрозореца и хващаме единия и го дърпаме надолу, е така, хоп, и го вмъкваме между този и този. Това е най-лесният начин да пъхнете отметка в лентата с отметките. Сега, това е начинът, по който се добавят отметки. Ако искате да махнете някоя, с десен бутон над самата отметка и изтриване. И тя изчезва. Друго, което може да правите с отметките е примерно, ето добавяме една и този текст и тук Google, който пише, да го няма и да остане само иконката. Тогава цъквате на свойства, изтривате текста, ето този текст, така, запис и ето че остана само иконката. Да. Само че в този случай, ако примерно не знаете тази иконка за какво е, текста ще ви ориентира. А тук в случая като няма текст, не може да се ориентирате, трябва да цъкнете на нея, да разберете, о, това е Google. Да, по-добре да си стои текста, въпреки че това, нали, зависи от личните предпочитания на хората. Това го изтриваме. Тук може да поставяте различни неща, нови отметки, нови папки, нови разделители. Тоест можете примерно да съберете ето добавяне нова папка. В тази папка може да съберете различни. Виждате ли как става тук? Най-посещавани и надолу. В същия начин последно мини, така и надолу. Тук нова папка можете да добавяте разни неща вътре. Един момент само да изтрием това. Така и да добавим това тук. Виждате ли, като хванах под прозореца, като опъхнах новата папка и се получи надолу, да. Следващото можем да хванем това и него да го пъхнем и също и това и него да го сложим тук. И вижте как станаха три. Три отметки събрани в една папка. Хитро, а? Сега, какво друго може да правим? Я да видим. Пак с десен бутон. Нов разделител. Слагаме и тук. Виждате ли, това е разделителя. Примерно, искате да разделите тази от тази отметка. Виждате ли как става? Има между тях да разделители. Тук между тази и тази няма. А тук има. Чакайте да го изтрием, да не ми пречи. Иначе, да, ето, винаги от тук става, да, изтриване. Папката също може да изтрием. Ето. Така. Тоест, използвайте менютата на самите отметки и си поиграйте малко с тях, разиграйте различни комбинации, за да видите кое точно е подходящо за вас. Тоест, както вижте, аз съм ги сложил тук, за да им бъдат на удобно тези. Може да ги организирате в папки надолу или да ги съберете всичките в една папка или пък да си правите всъщност каквото се решите. Но гледайте да ви е възможно най-удобно, така че да си го ползвате. Примерно папката, която направих преди малко. Нова папка. Така, можете да си я преименувате от тук, цъквате свойства и да пишете вместо нова папка, примерно отметки. Само че не на латиница. Отметки. Така, запис. Ето отметки. И сега тук може да съберем тази. Виждате ли? Тази и така нататък. Тоест, можем да. Или обратното, може да ги варим или ги слагаме тук. Да. Удобно е, защото лента с отметки е пред очите ни и можем да я използваме по всяко едно време. Това го махам.
и си го връщам в оригиналния вид. Друго, което е, че освен нали, тук са, да, пара ще мина надолу. Но когато имаме прекалено много отметки на самата лента, накрая си ги сортира семички, когато вече не стига мястото, надолу в пара ще мина. Виждате ли от тук надолу? Ако добавяте много отметки на един цял ред и се получава, тук може да се получи до долу пара ще мина. И да си ги плъзгач има тук отстрани, само че при мен допълнителните отметки са малко. Когато са много, тогава има един плъзгач, с който се дръпат нагоре-надолу и се разглеждат. Вместо да правите такива, както аз съм го направил тук, но аз ги използвам тези най-често, нали така. Но вместо да правите големи списъци, по-добре да си ги организирате в папки и да си ги ползвате. Надявам се, че съм ви бил полезен с тези кратки обяснения. Благодаря ви, че гледахте този клип. Очаквайте и следващите ми клипове.